Какво става, хора? Аз съм Black Spike и добре дошли в последния влог от остров Тасос. Сега първо ще слезам долу на плажа и после ще си поправя малко багажа за тръгване. Ферибота, който трябва да хвана, е в 12, така че има малко време за да отида на плажа. Водата е много по-студена от очакването. Аз влезнах за една секунда и вече съм готов да излизам. О, много багаж, много нещо. Да се качвам. Вече мисля, че за четвърти път. Вече съм на ферибота и се оправям нагоре. Не знам дали ви го казах по-рано, но вече се качих официално на ферибота. Както може би вече виждате, тръгнахме и също така едно нещо, което да ви го кажа, ако мислите да идвате насам. Задължително на ферибота трябва да бъдете с маски. Вече пристигнахме до с 9 минути по-рано, което е много. Колко много хора има. Почти веднага след границата, или по-конкретно в Кресненското дефиле, седнах в едно заведение, което се намираше точно над реката. Ето сега на вашите екрани виждате кадри от това място. След тази малка почивка се оправям към София. Еми хора, това ще бъде всичко от този влог, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да оставите един лайк, да се абонирате за моят канал с камбанка, така няма да изпускате моите бързи видеа. Аз бях Black Spike и ще се видим с вас в следващия епизод. Чао!